Уважаеми дами и господа, по повод 6 септември, национален празник на Република България, слово ще произнесе полковник Кален Илиев, заместник декан на факултета артилерия, противовъздушна отбрана и комуникационни и информационни системи към Национален военен университет Васил Левски, град Велико Търново. Уважаеми съграждани, много са дните в нашия празничен календар, които почитаме и честваме. Но има три дати: 24 май, 6 септември и 22 септември, които в най-голяма степен ни дават възможност да се почувстваме като едно цяло. Преди 137 години на този ден е провозгласено Съединението на Източна Румелия с нашето България. Едно от най-дръзките и достойни събития в развитието на българската държава. 6 септември е звезден миг в съвременната българска държава и история. Той е символ на успех с непреходно значение за историческата съдба на народа ни. Безстрашно отхвърляне на справедливостта, наложена от великите сили, разкъсала един народ с изгоретна история и култура. Винаги ще помним имената на тези, които поемат историческата отговорност за великото българско дело. Загърват личните си вражди и разногласия в името на една цел – обединението на България. Стожерите на българската държава – Петко Каравелов, Стефан Стамбалов, Захари Стоянов, Иван Андонов, Иван Стоянович, Коста Паница, Димитър Ризов и още много други дейци, дипломантите Иван Гешов и Илия Цанов, военачалниците Атанас Озунов, Данил Николаев, Райчо Николов, Атанас Бендерев и не на последно място княз Александър I Батенберг, прегърнал общонародната идея със срещата короната, поел отговорността за съединението пред великите сили и застанал на коня си пред българската войска. Принуден година след това да абдикира и да напусне възстановената българска държава. Съединението е ярък пример за държавническа мудрост и народно единство, в резултат на което България става икономически, политически и духовно по-силна. С гордост тогавашните вестници наричат Съединението легендарната военна защита при Сливница българското чудо. И днес над парадния вход на Народното събрание стои надписът „Съединението прави силата“, като девиз за нашата национална принадлежност. Нека сведем глави и почетем не само големите българи, вложили ум, воля и жертвоготовност в това свято дело, но и всички допринесли за този безпрецедентен пример за всенароден подвиг. Да бъдем техни достойни следовници в името най-доброто бъдеще за България. Честит празник! Здраво! Запо! Чист! Народният представител господин Любомир Христов.
Благодаря.